Какво е бандеон? Бандеонът е клавирен инструмент от рода на акордеоните. Малко известно е, че в своята история на началото той е бил предназначен за религиозна музика, а днес е един от символите на тангото. От Индия, под звуците на бандонеона, ще се пренесем в ритъма на тангото на втория член от нашето жури, Ивайло Александров и неговата партньорка Габриела Панчева. Puerto de Santa María del Guanay.